всичко, не дължа нищо. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Какво знаеш, нищо за мене. Идвам за всичко, не дължа нищо. Не приличам на другите, които може да ги имаш, може да ги нямаш. Какво знаеш, нищо за мене. Смъкнати гащи, дигнати чаши. Мисля, как ще се намираме тук. Така, това е мазето на училището. Жулиен ни въведе тук. Както виждате, той го е обзавел много хубаво. Каза ни, че побира 300 човека. Крал ли си наистина? Не съм наистина истински крал, нито съм крал. Не са ми дали още това звание, обаче смятам, че моя менталитет и моята мотивация да бъда такъв. Да съм крал нещо или... Ти дали си като крал? титла. Не. Да, крал съм, аз съм готовче купил. Дъвки, бомбони, всичко. Не съм крал, но ме обвиниха в това, в Lidl преди миналата година. Ме обвиниха, че съм крал закуски, но това не е вярно. Какви качества трябва да притежава един кайзер? Един кайзер трябва да може добре да си говори с хората, да ги разбира и да е отворен към нови запознанства. Трябва да има много добро излъчване, да бъде одобрен от плепса. Значи един кайзер трябва да бъде диалогичен, инициативен и да е разпознаваем от всички. Кайзер трябва да е много... да си говори с всички, да е много ентусиазиран, постоянно да копонясва и със сигурност да го знаят и за някакви простоти. С какво си допринесъл на немската? С простотия. На немската съм допринесъл с участието си в ученическия съвет. Направили сме много събития, много инициативи и винаги се стремя да отразявам мнението на учениците. Надявам се с много смях, с много щастие. Самия факт, че 3 поредни години съм номиниран за кайзер, мисля, че говори достатъчно. Може би с настроение за хората, с които се познаваме. И да, някакви глупости, които сме правили заедно. Понякога с много гняв на някои определени хора, може би най-вече учителки. Какво би променил? Какво бих променил? Бих превърнал тази китна стая в класна стая. В кабинет по химия, например. Бих променил 5 минутите между часия, защото не са достатъчно дълги за пуш-пауза. Лайстунг. Също и лавката да работи 2 смени. Би го променил по някакви начини. Не би го съсипал съвсем да го махна, но би го променил. Имаш ли си кайзерин? Не, нямам още. Кандидатките са много. Ако въпросът е дали си имам гадже, имам си гадже. Това мисля, че всички го знаят. Не. Кой ще ме вземе мене? Не. Да, ето я. И ще спечели. Теодора Първанова. Разкажи някоя история, която доказва, че си кайзер. Някоя история? Да. Помагам на баби в градския транспорт. Направихме един много як купон в Хейза. Веднъж един приятел, слизаме с него по стълбите и просто се случи така, че поздравях всеки човек, докато слизаме и докато вървим. И той казва: Гого, ти познаш цялата немска. Доста са. Аз даже не мога. Мисля, че самото ми съществуване ме предразполага това да съм кайзер, защото просто така съм се родил. Както вече казах, за 3-ти пореден път съм номиниран. Това показва, че имам достатъчно широк кръг от хора, които вярват в мене и продължават да вярват в мене. Но е по-важно цялата немска да те познава, защото това е истинския кайзер. И да, всичките реденки, дето с Теодора се опитвахме да вътворим купона миналата година. Как поддържаш любовта на хората? Чрез действия най-вече. Не знам как поддържам любовта на хората, просто се стремя да съм добър с тях. В смисъл да не ги нагрубявам, да си говоря често с тях. То такава няма. Аз съм шута, разнообразието. Различно е, да зависи каква е ситуацията, но може би само моето присъствие ги кара да ме обичат. Една любов много трудно се поддържа. Трябва да ти дойде отвътре. Какво мислиш за конкуренцията? Конкуренцията е много силна. Така няма, бе. Глупости, конкуренция. Значи конкуренция нямам. За конкуренцията Гетов абсолютно заслужава да спечели, така че... Той да. Отказа ли? Гетов! Гетов. За мое име. Значи всички, които са гласували за Гетов, сега за мен. Това е обща победа. Наистина много силна конкуренция и е много яко, че се конкурирам с такива хора. Смятам, че и те имат толкова шанс, колкото и аз. Как ще наградиш поданиците си, ако спечелиш? Значи, първо ще има лостове. Второ ще раздавам безплатна бира на всички пред немската. Както пожелаят. Всеки ще има възможността да общува с кайзера, което не е много често се случва. Ще бъда доста интерактивен с общността. Защо трябва да спечелиш? Защото съм най-готиния, как защо?
Не знам, то не е до това, доколко аз смятам, че трябва да спечеля, е по-скоро защо хората смятат, че трябва да спечеля. Така че това е по-скоро въпрос, който те сами трябва да си отговорят. Защото съм доказал, че съм истински кайзер, доказах, че мога да управлявам. Знам много яки вицове, мога и да кажа един. Давай. Той е по-скоро насочен към мъжката аудитория. Знаете ли защо винаги остават 2 капчици в гащите след като сте пикали? Някой от вас има ли идея? Защото Паци не може да прави. Аз трябва да спечеля кайзер, защото смятам, че няма по-колоритен образ от мен в немската. Винаги съм си изказвал мнението, което един кайзер трябва да прави. Ще гласуваш ли за себе си? Най-вероятно да. Още не знам, трябва да видя видеото, за да разбера дали има някой по-добър от мен, но много тежко се съмнявам в този факт. Честно? Честно. Най-вероятно. Разбира се. Естествено, аз съм най-самовлюбения син в цялото училище. Ами да, ако ти не се обичаш, кой ще те Да, и обича? другото, което аз ако не си вярвам, кой ще повярва в мене? Последно едно послание да отправиш към учениците в гимназията. Бъдете щастливи, бъдете мили с хората. Към 8-ми клас. Учете немския, защото това е за мен най-важното нещо в това училище. Към другите, ако не сте научили немски, се забавляйте. Ако сте научили, пак се забавляйте. Послание не, но имам пожелание, става ли? Давай. Повече алкохол и нежни ласки. Аз не се чувствам в позиция да отправям послания, но да кажем, че е най-важно да си гледаме кефа. Не го забравяйте това. Включвайте се в Ашинг, защото това е традиция, където няма никъде другаде. Ето ви малко реклама. Миналата година и аз бях в организацията и реално е нещо, което остава спомен. Особено ако повече хора се включите в организацията, не си го правите двамата. Всичко не дължа нищо, не приличам на другите, които може да ги имаш, може да